Страшно е. Да штракаш с пръсти можеш ли? Штракаш си. Айде, мамо. Давай. Танцувай, мамо. Танцувай. Айде, всички гледат. Разделничка. Пляскай, мамо, пляскай. Браво на Божико. Браво. Ти всички са радват, бега. Айде, танцувай. Танцувай. Събрай как върши парата? Давай, ходи. Цунка, ще дадеш ли целунка на Моля, тя направо е. много сериозен филм моя. Ще те разсекам. Няма да разсема. Танцувай. Мози направо. Разбивахме от всякъде мози. Браво! Страка, ти не врачи тук. Ама сама почна. Ма нищо бе, тя направо е не да украде тя нагърни и как плака и как ще натърча на музика. Опа! Още да си гласим. Да има право,